Здравейте, добре дошли на кафе. Прекрасен ден ще е днес, особено за имениците. Честит празник на всички, които носят имената Владислав, Владимир, Владимира. Живи и здрави да сте, почерпете. Анди, как сте? Нямаш празник, но здравей и ти. Здравейте, здравейте. Добре сме, ти как си там? Аз много добре. Имате ли някакви проблеми, приятели, мили мои, скъпи? Нещо, което трябва да се реши, някакъв казус? Нещо, има ли което дори когато живота е много хубав, винаги има някакви дребни проблеми, които трябва да се решават. А ти казус се решаваш? Много се забавлявам, Евче, открих един нов сайт, който е за решаване на проблеми. Защото да търсиш съвет от интернет не е нищо ново. Аз най-редовно пускам в моят Instagram профил тази вечер да излизам или да не излизам. И в повечето случаи слагам опции да излизам или да излизам. И те винаги излизаш и трябва да излизаш. Но това, което е новото в този сайт е, че можеш да си опишеш проблема и имаш жури, което ти описва две възможни решения на твоят проблем. И после има хора, които гласуват. Така че ако имате някакъв проблем, аз съм тук за вас, а за да журито ви го реша. Само кажи какво е тази хора, които са имали този проблем и дават съвети ли или... Чак такова не. Просто хора, които влизат в сайта, което значи, че са хора и те с проблеми и са всеотдайни и решават да помагат на другите хора да се решават проблеми. Да. И как другите хора гласуват? С лайкове ли? С натискане. Не, няма лайкове. Просто натискане на бутон. Да? Натискане не. На бутон. Значи е лайк. А числата от тотото? Сега, не дайте такива сложни. Финансов? Аз искам да кажа, че тези, които така си решават проблемите, други да ги лайкват или не, са недолайкнати хора. Не. Отново използвам моята любима нова дума. Нова дума на панела. Да ми решава чрез лайкване проблема. А това е скандално. Да. Анди, ти пробва ли нещо да попиташ все пак? Ами аз си нямам в момента някакви, кой знае какви сериозни въпроси, затова започнах с вас. Не, че ми прилича на хора, които имат проблеми, но ако все пак има нещо, дайте да попитаме. А между другото, аз пусна по старомодният начин, просто в Instagram профилът ни, понеже видях, че днес... Инстаграм е старомодният начин. Да, Инстаграм е напредва трябва. Добре, да не казвам старомодният, конвенционалният начин. Бреле, какви думи използваш, Анди? Ами, аз откакто не съм на панела, вадя си една книга, вие докато обсъждате и чета Война и мир. Той не е едно, не е една книга. Да. Така, как си де. И видях, че днес на панела ще си имаме темата за изневярата, вечната тема и реших да попитам нашите хора какво мислят по въпроса. Какво да, много са се активизирали. Ами, имаме едно много дълго, много готино съобщение. Ще започна с него. Има интересни тези, които смятам, че може да разсъждавате, но започваме с нещо, което ни е написала една дама на име Елена. Здравейте, прекрасни хора! По въпроса с изневярата, аз съм прощавала изневяра, защото мисля, че когато човек обича, нищо не е в състояние да го пречупи. Друг е въпросът, дали нещата след това остават същите. Със сигурност не. Нито любовта е същата, нито вярата и доверието, нито връзката като цяло. Аз бях готова да забравя и простих, когато се опитах да запазя семейството си, но от срещната страна не се промени. Продължи с лъжите и на празните обещания. Така че въпросът е много спорен и във всяка една ситуация нещата могат да бъдат различни. Но каквото и да си говорим, стигнали ли се до изневяра, нещата никога после не са същите. Съгласна съм. Аз не. Аз не. Добре, защо не зададе този въпрос в този сайт, ами зададе в Инстаграм. Трябваше там да зададеш този въпрос, да видиш какво... Добре, сега това ще го направя. Но това ще го направя сега веднага, Гала, на твоите команди. Само може ли да прочета още нещо? Прочети, разбира се. Един господин Иванов ни пише, това е много глупо. Всеки си има свой живот и с него може да прави каквото си ще. Никой не е нича собственост, да трябва да прощава някому нещо без нито една препинателна, какъвто и да било знак и така нататък. Да. Правим какво си искаме. Аз това не съм съгласна. Аз си мисля, че когато има любов, не трябва да има изневяра, но допускам, че е възможно някога при някакви обстоятелства да се случи. Аз съм от хората, които са прощавали изневяра, могат да прощават и категорично не мисля, че след това нещата са различни. Ако наистина можеш да простиш и разбираш какво е прошката и ако отсреща не е случая, който споделя тая дама, той си прави отново и отново и отново същите неща. Защото това е вече друго нещо. А Стефан, какво мислиш по въпроса, по този въпрос, Гала? Говорили сме и сме спорили. Той смята, че по-лесно на мъж може да се прости изневяра, отколкото на жена. Аз пък не съм съгласна. Ето сега ще влязва в този сайт. Много удобно. Юли, ти си този, който винаги казва, че не трябва да има разделение между мъже и жени. А защо сега на жена
децата да, да по-трудно. Да, я попитай. Да. Сега веднага пускам въпроса. Да. Моите приятели Гало и Стефан се разправят за това с изневяра. Да. Дали едно и също да простиш изневяра на мъж и да простиш изневяра на жена? Ако искаш, така го формулира или ти си по-разбираш как се формулират въпроси. И кажи на мъжете да се активизират. Да. Аз казвам на дамите. Като цяло, според мен,